Един слънчев ден, две смели деца, Виктория и Александър, решиха да тръгнат на невероятно пътешествие около света. Те бяха любопитни, смели и винаги готови за нови приключения. Първата им спирка беше красивият град Париж. Пред тях се издигаше величествената Айфелова кула, а сутрешното слънце осветяваше целият град. След това те пътуваха до древният град Рим. Там разгледаха огромния Колизеум и си представиха как е изглеждал преди хиляди години. Приключението продължи към Египет. Пред тях се появиха мистериозните пирамиди в Гиза, заобиколени от златистия пясък на пустинята. Виктория и Александър бяха изумени. Светът беше толкова голям и пълен с тайни. После те посетиха Великата китайска стена. Тя се простираше през планини и долини, сякаш няма край. В Япония те се озоваха сред светлините на Токио. Неоновите реклами и оживените улици ги накараха да се почувстват като в бъдещето. След това пътуваха до тропическия остров Бали. Там джунглата, водопадите и древните храмове изглеждаха като от приказка. Но приключението не спря до тук. В Норвегия те видяха огромните фиорди и водопади, които падаха от високите скали. А в Исландия небето се изпълни с магическите северни сияния. Зелените светлини танцуваха в нощното небе. Накрая Виктория и Александър се върнаха у дома. Те разтвориха голямата карта на света и залепиха спомени от всички места, които бяха посетили. И тогава разбраха нещо важно. Светът е пълен с чудеса, а най-голямото приключение е да го откриваш. И това беше само началото на техните невероятни приключения.